krásné. Znači, voda, posledná sekunda, brate. Da. Zakasnjava. Zakasnjava. Huh? Oh, yeah, yeah. It's been like that all day. Саше, спираме с ротацията, защото нещо има с някакъв час забавяне. Да, и си оставате на полето. И ви даваме... Беше се разгладен цвет. Радостно. Стеф, да. Стефан ще дойде при вас. Стефан ще дойде. Бяха на такова ниво, каквото са в момента.
Сега ти си изчезнал нещо. Имам въпрос за Дуда.